Да, това съм аз, Виктор Цеков. Ако ме питате как стигнах да тупам по ротатомите на някаква чалгия, ясно бих могъл да ви отговоря. Заради това, нека се върнем няколко години по-назад, за да разберем как стигнах до тук. Взимайте пържолите, парят на кур. Ама за лишното Димитроград, ти знаеш коя правиха тия сърби? Сръбския Бойко Борисов, не ли? Тот сръбски Бойко Борисов, той направи най-доброто за държавата си. Оттиш до Димитроград и оттиш до Димитроград. 4 ленци. А тук той много го обича. Със светлата коса и тъмните очи. А във вашето сърце, що са тия сълзи, защото е заради първите. Аз съм покачал щастие. Да, може. Дайте паля. Тая паса е недостатъчно мазна. Оня ден Янко ми вика: Гошо, идваш тази неделя на вилата. Аз му казвам: във Франция съм. Той не ми вярва, момчето. Не ми вярва, че съм във Франция. Я не знаю, ничего такое. Рекси! Той ще продължава докато намери. Той трябва да намери, трябва да спази традицията. О! Travata номер 4. Шофьора. Мама, Jesus. Много те шофьора. Много шофьора. Да, пълен бач.
Гогле, супер съм, нищо ми няма за сега. Слагай втора. И аз се успокой. Слагай втора. Не дей, да, такова. Куче на принцип е... Удари. Яба. И аз та самая, яба. Several days later. Аз казвам, на старт тръгвате, чухте ли? 3, 2, 1, старт! Супер! Много е dedicated, много махеви. Много си dedicated, брат Павони. Викам, много си dedicated, много махеви. Завой кона! Vai então os gajos já estão ouvindo da Michelle. Домашнего сына, чтобы не сужаться. Така че, хора, не дейте кара те пил. Чули, аз не съм карал пил. Карах в паркинга с помощник. Няма такова нещо, само за снимка. Така че не дейте кара пил. Личен опит. Кой?
За тебе ставам за подма, тъй като кобра. И на себе си не мога да помогна. Само аз мога да те правя и доволна. И бясна, и после да те кротна. Мокър ми е газа! И сега, готов ли си? Manches sollte, manches nicht. Wir sehen doch, sind wir blind. Wir werfen Schatten ohne Licht. Nach uns wird es vorher geben. Aus der Jugend wird schon Not. Wir sterben weiter, bis wir leben, sterben lebend in den Tod. Dem Ende treiben wir entgegen, keine Rast, nur vorwärts streben. Am Ufer winkt Unendlichkeit, gefangen so im Fluss der Zeit. Bitte bleib stehen, bleib stehen, Zeit, das soll immer so weitergehen. Warmer Körper ist bald kalt, Zukunft kann man nicht beschwören, duldet keinen Aufenthalt, erschaffen und sogleich zerstören. Ich liege hier in deinen Armen, ach, könnte es doch für immer sein, doch die Zeit